Сега ще ви кажа истинските причини за болките в ставите и развитието на артрозата, за които 97% от лекарите изобщо не ви говорят. А точно те разрушават ставите най-бързо. Третото е най-важното, затова гледайте до края и изпратете това видео на хората, които обичате. Първата причина – недостатъчно вода. Да, точно водата е отговорна за нормалната работа на ставите, защото 90% от ставната течност е вода. Когато няма достатъчно вода, амортизацията отслабва, появява се скованост, болката и разрушаването на хрущяла. Втората причина – гъста жлъчка. Да, точно гъстата жлъчка забавя доставката на хранителни вещества до ставите. И нещо още по-важно, тя участва в образуването на собствената хиалуронова киселина, която смазва ставите. Днес всеки втори човек има застоя, оттам идват и постоянните болки в ставите. Третата причина – намаленото производство на хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина е основата на ставната течност. Искате или не, след 45 години нейното производство пада с около 50%. Оттам започват първите стадии на артроза, разрушаването на хрущяла, болките и различните проблеми с ставите. Затова винаги препоръчвам деня да започва с 2 чаши топла вода на главно. Точно тя помага жлъчката да стане по-рядка и хидратира ставите отвътре. И също така, включете в режима си комплекса Плавна победа, защото той работи в 2 посоки едновременно. От една страна намалява възпалението, а от друга подпомага възстановяването на ставната тъкан. Така се подобрява амортизацията на ставите и количеството ставна течност. Това е най-безопасният начин днес да се отдалечи от проблемите с ставите, операциите и инжекциите. А който иска програмата Пълна победа, нека напише думата победа под видеото и ще ви изпратя линк на лично съобщение.